Здравей, какво носиш? Не мога да ти кажа нещо много специално, Защо е толкова специално? защото не е за всеки. Това е само за хора, които имат страшно много ангажименти през деня, майки, които постоянно се оплакват, че нямат време да следят диетите си. Това е страхотният начин, защото хората са го измислили. Те правят всичко за вас, приготвено в кутия, единственото, което е вие да го спазвате и да го следите. И това е спокойствие. Не мислиш кога ще трябва да измиеш чините, след кога да си изготвил, кога ще пазаруваш, дали ще остане време, дали да си направиш всичките хранения. Всичко ти е готово, просто си взимаш кутиите и си хапаш по режим. Не броиш калории, не броиш макроси, следваш всичко и е супер здравословно и вкусно. Супер, звучи много интересно. Нека да ти покажа, ела с мен. Ето, тук се случва всичко. Заповядайте да поръчате и вашия план.